Трудовата злополука в Неохим става на 3 септември в 10 часа сутринта, докато трима работници на предприятието ремонтират линия за паров конденс. По време на дейностите, двама от тях получават силни изгаряния. Служителят, който е бил на 29 години, съответно обгаряните са били по-големи, на другия, който е на 61 години, обгаряните са били по-малко. За съжаление, след 10 дена служителят почива. По-младия, точно така. В Пловдивска болница. Третият работник остава невредим. Все още не е ясно дали служителите са били с предпазно облекло. Всичко това е обект на разследване, както ви казах, в случая. Събираме необходимите материали и мога да кажа абсолютно всичко, конкретно, когато това разследване приключи. Събираме информация и всички факти и обстоятелства, свързани с злополуката, когато тя приключи. Сигналът за инцидента е бил подаден непосредствено след случилото се до инспекцията по труда от службата по трудова медицина към завода. И тримата служители са имали трудови договори. Не се знае обаче били ли са спазени безопасните условия на труд.